Коста хора съм Scratch и да, днес реших да играем на Hyperius. Да, така, Brawl Stars. This week. Така, сега ще играем първо. След това спрейте. Ще играем Lost of Death. Така ще изберем. Ето ще изберем. Ето тук. Така. Hello friends, I need you to do me a favor. Okay, ще ми прочете. Добре. Добре, така е най-добрият начин за приближение просто. Това е начинът на просто. Get him. Ето, ще има съм просто. Добре, няма се разберем с тази братва. Бол, питов дил. No. Добре. Мисля да питам отново. Добре. Добре, не се играе това ниво повече. Опа. Ще играем на iPad Perfect Impossible 6. Ще вземем вземето с детето с неща. Така. О, боже мой. Тата. Добре, искам да опитам отново. Добре, не така, че да не... Добре. Не! Добре. Щастлив. Добре. Аре бе! Добре, тази игра не съм играл от много време и право съм забрал да играя. Уи! Сериозно. Добре, това ниво е много... Ще играем сега... Battle. Взема... Итос. И... Това. Не! Така. Да, трибол. Ама, Аре, гимнастика. Така. Ще ми отново. Така. Кратка топка. Аре, кратка. Добре. Браво. Добре, нищо не стана. Отвечва мушка и в гърба, нож. Добре, ще опитам отново. Така. Хайде. Добре, защо? Добре, махам това ниво. Ще играем Car Test 1. Уоу,
Това е много яко. What? Това ли трябваше да стане? Какъв беше смисъл на това ниво? Ray, anything this car works. Как да карам по-бързо? Добре, това не го ми интересува. Добре, sword, throw. Добре. Аре. О, да! Давай! О, да! Хедшот! Добре, не само сабите ми. Добре. Да, не мога да взема. Не, тя колга. Ще снимам с... Скарах се. Добре. Хоп. Хоп. Ора, да. Я фръкна това. Добре, само една... Yes! Ора. Добре, safe, funny place for it. Добре, убий ги. Сега да правим. Добре. Welcome to level easy to look for on the board. Добре. Убий ги. G-Time Beam Kicks. Нека ми това ниво. Вземе се на звъщата. И да. И G-Time. Хоп. Така. Насам. Да, добре, успяхме. Карай. И не успя. Успяхме. Yes. Добре, защо? Той служи защото... Давай. Успяхме. Добре, не успях. Дечко, ста с краката. Чуй да си про. Не пъспал. Добре. Das пак. Ще ги ме героите. What? Кейч. Добре, спях. Добре, какъв виж смисъл на играта? Чакай! Добре, сега. Направя. Добре, това не знам какво се прави. Survive. Това е интересно. Завърши се този дърчик. Survive. Да. Мога. Успях. Не успея. Хайде. Ора. Добре. Това ниво е... Добре. Това ми се движи. Може да успеем. Ще успеем. Давай. Това нещо. Давай. Върца. Давай. И добре. Кое да пробваме? Добре, да пробваме Макдоналдс Гърл. What? Чакай. Добре, не мога да...
Още съм... О, добре, успях. Пила не може... Гледай сега. Уф. Добре. Добре, опитаме нещо последно и... ще опитаме... Това. Tasercraft Spider-Man. Така, да. Я тук изпочивам. Ще наследявам на живота и изпочивам. И не знам какво трябва да правя. И май сега клещих. Да. Да. Ой. Набирам се. Да. Така. Сега. 3. 1. 2. 1. 2. 1. 2. 1. 2. Добре, опитваме едно последно интересно ниво за несвършен. След мен. Това ми стои яко. Така. Добре. Какво стана? Това мисля, че нещо заби. Не знам. Избираме ето този отново. Така. Детето малко има стрички в главата, но ще се оправи. Добре. Къде трябва да попадна? Така, успя да го мина. Добре. Да, добре хора. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. И ще правя клип на Happy Wheels на всеки 3 абоната. И по-нататък и 5 и така нататък. Сега на всеки 3 абоната правя клип на Happy Wheels. И да, до скоро.